Здравейте, мои млади падалани! Това е епизод на Тъкито Славане с Доги номер 44! 44! Фидерун Фирцих и на други езици, не го знам! И продължаваме да си работиме по къщата, по-точно аз продължавам, вие просто седите пред вашите монитори и ме гледате с кеф! Така! Днес е 12 юни, часът е 2:03 на обяд и навън е невъобразимо брутална жега. Но аз си седя вкъщи на климатик и не ми пука с жегата. И така. Ла-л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 а
Ara bé. И така. Не знам, на тази мелодия защо ми се забиса в картоната. Странно ми е. Доста е тролска. Аре бе. What the f***, бе. Добре. Сега ще направя лекирки. Тъка. Добре. Бум. Опа! Ще ме прощавате. Но исках да запея. Обаче мрамора дали ще ми стигне за това? Дали ще ми стигне мрамора? Надявам се да ми стигне. Искрено се надявам. Но като гледам, че не ми стигна. Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все още имам работа по къщата, но съвсем малко. Сега ще изляза и ще ви покажа, че моята къща вече прилича на нещо. На нещо, както казва знака. Или на НЕ... А, на нещо. Ха! После да знам, трябва да го правя също. И ще заприлича на нещо, гориещо. Ла-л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 а. Да. Спирам. Ха! Сега... мисля отида да си дам още малко мрамор, by the way. Waypoint-а беше... Не това бе. Тук. На 200 метра. I can deal with that. И така, отива ми е, вземе ми е. Мрамор, че е. Не знам какво ми стана днеска, много се лигава. След малко като свърша този епизод, го снимам, ще гледам Wrath of the Titans. А, fuck it, няма да си на топа клип. Съжалявам, Краво, нищо лично. I just fucking hate your kind! И така. А, е, тия крави, бе, направо ми бъркат мозъка, бе. Кво правиш тука, бе? А ти... Ти защо си жива? Сега ще умрете ли? Всички ще умрете. Този меч... Целият е за теб. Целият е за задника ти. А ти там горе... Кво си мислиш, че правиш, бе? Кво, бе? Кво искаш, бе? А така, махай се. А? Ще снася те яйца ли, бе? Вече ми... Вече съм ядосан. Серен убиец съм. Ти... Твоето виме... Това е мощен мрамор, бати. Ла-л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 а
Пещера? О, хер скелетон! Вас макс ду, майн фройнд? Майн мертви фройнд. Да, смесихме руски с... Hello, Creeper! Hello, Creeper! Don't explode! Bitch. Оне, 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 двама! Не, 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 о, шит! О, фак! О, шит! Уоу! Убей ги двата крипера. Епичен трол съм. Хо! Уоу! What the fuck is this hole, son? Let's see. Ла-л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 а
Как ще ме нападаш ти в гръб, бей, чукундур? Не те срам, бе! Манав с манавите. Наляво или надясно? Надясно. О, желязо! La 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 la. Но там е тъмно. Обаче... Оу! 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 Да. Това беше овца. Ей, какво става тук? Къде бе? Добре. Нямам факт да проверявам там долу какво има. Мога да има нещо интересно, but... I don't have any torches! Ah, fuck that cool. И така. Трябва да взема още мрамор. Трябва да сложа поне една факличка тук обаче. Да не вземе да се спална нещо. Ей тъй! Лежерно при ле мрамор, който ле ми трябва. Който ми ле трябва. Добре, оу! We found a cave here! Okay, people, we have a cave here. Тъй. Събираме мрамор, защото сме мраморни пичове. What the fuck? Тук има много неща, много мрамор, много мрамор. Много мрамор. Та, да, скоро свършва този сезон и започва трети. Creeper. I see what you got there, son. Направо бати дебилните клипове правя, няма такъв като мен. Не. Бати колко мрамор има тук. Мауе. Оле. Гледай, какво става тук, брато. Колко много мрамор има тук, мале. Въй. Почваме се лигава прекалено много. Let's take some мрамор. Marble. Да. Когато почвам се лигавия, почвам да си показвам рогата и гласовете. Добре, имам 2 стака, няма и 2 стака. Добре, мисля да взема още малко да станат 2 стака. Още едно. Добре. И сега се връщаме вкъщи. Натам, добре. La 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 la
Но ми се иска да мога да правя клипове над 15 минути и направо ми е много гадно така. Hey! You fucker! Fucker! Motherfucker! Motherfucker! Тъно ми е неприятно, че не мога да правя клипове над 15 минути. Хей, hey, зомби! Ти ли ще ме удреш, бе, букук? Бах ти каската ми и бутушите ми се на... са предсчупвали. Окей. Okay. Че, че... Да, натам. Да, зомбита... Педерасти... Педерасти... They want to rape me! Да ме искат да ме изнасилят. Но няма да стане. Задника ми е само за сране. В което ме подсеща? Тли малко трябва холсера. Дай го това опаешко. Кое? Спах ти. 7 човека сега ми пише по скайп. Ушки му говорих на всички и със още повече. Why? Why do people want to chat with me so much? I'm not that interesting. Why? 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 Delilah. Da-da-da-da-da-da-da-da. Why? Делайла. И така. Пустащия на Макс, това са моите клипове. Вече не ми изписва, но ако има педерасти, които искат да изнасилят. Така. Наоколо няма педерасти, те не искат да ме изнасилят, защото аз ще ги изнасиля с моят меч. Меч. Добре. Мисля, че се лигавя прекалено много, but who gives a shit? I don't. Така. О! Съм готов със стената и съм много доволен. Много съм доволен, шалалалала. Лалалалалалала. О, кръка ми! Схвана се! Ух! А, мразя си седи на кръка, после боли. Мразя да ми се схваща кръка. Много, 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 много. Кажете, мразите ли да ви се схваща кръка? Аз мразя. Не. О, боли ме, матко, не му. О, май гад! Добре. Стената е готова и се чуя покрива от какво да го направя. Чакай бе, стената не е готова, бе, но съм тъп. Може ли да съм толкова тъп? Явно може. Идиот. Арага! А? Муцка и половина! Добре. Ми е готове. И горе после ще трупам разни машинарийки, които да правят разни неща. Само не знам... Не знам какъв да си направя тавана. We're past the lead mark. Араде, какъв да си направя таван? Бахте те път работа. Тук нямам никакви интересни неща. Тук... Това чест почва се пълни с глупости. Това не ми харесва. Да взема малко пържоли по наредим в мене. Примерно 10. Малко торчо да си направя. Добре. Ми да, следващия епизод ще купая. Сега ще си сляда в мината да съм си за следващия епизод готов! И това беше от мен, мой млади Павел, и ще се чуем в епизод 45.